когато ви дойде реда, по най-бързия начин... Готови сме! Готови сме. Всички с очила и атифони. Окей. Първия пълни се подготви. По команда огън един изстрел. Огън! Добре, леко вдясно. Изпразни. Провери. Удали празно следващия. Пълни и се подготви. Огън! Ясно и горе. Изпразни. Провери. Привери празно в кобура. Следващия. Пълни се подготви. Огън! Горе и леко в ляво. Изпразни. Провери, привери празно. Следващия. Пълни и се подготви. Огън! Вляво изпразни. Довери, привери в кобура следващия. Пълни и се подготви. Огън! Изпразни. Привери в кобура. Отивам до мишената само да погледна. Значи в тиксото е последния изстрел над телефон. Следващия пълни се подготви. Огън! Изпразни! Привери в кобура. Браво! Имаме попадение. Елате всички да видим резултата. Марки, ако искаш, мога да спреш. Ама там трябва да е комплект, човек. Няма смисъл.